Аз съм Мили. А аз съм Марти. И вие сте шоуто на Мили и Марти. Днес сме тук на рождения ден на Моли. Шапкарка Children. А тъй ги имам сестра, там. Ние сме улични шапкарки. А да, тя е имам рожден ден. Но ние сме важни, защото сме VIP зоната. Мони! Да. Тя ще каже няколко думи за своя рожден ден. Добре, аз съм рекордер, аз искам. Да колко съм? Колко ще станеш? Браво на тебе. Всъщност, намислила ли си желание? Ами, да. Смяташ ли, че ще се сбъдне? Ами, да. Наистина? Да. Наистина ли? Да. Сигурна ли си? Да. Добре. Ти искаш май нещо да кажеш? Какво искаш ти да кажеш? Тя е лудата шапкарка. Едно! А другата там е две. Тя е най-лудата! Не чуме, давам микрофона. Да. Не знам какво да кажа. И това е поредната втора година, на която присъстваме и снимаме на шоуто на Мили и Марти, на рождения ден на Мони. Това е втория път, а на моя също беше втори път. Шоуто ни стана на една година, Милитът. Ще кажа нещо, не го казвай само на мен. Ами ние много се забавляваме, много се радваме, че сме рождения ден на Мони. Мога ли аз да кажеш за рождения си? Естествено. Ай, благодаря. На мен много ми хареса рождения ден и благодарение на един човек, баща на полицмените за него. Нашия камеририс или камерджия. И диджей, разбира се. И диджей. Благодарение на него всичко това се съществи. Това е поздравление за него. И благодаря на моите приятели, които са в водещи на шоуто на Мили и Марти. Марти, Мили. Те са много забавни хора. Мене е тъкма в кучи. Ари, не е да разнособен хора. Не забравяме, Божан, ела при нас. Шапката ми са на малко. Той ще представи своите два канала пред вас. Кажи как се казва на публиката. Много притеснително момче, за съжаление. И обича динозаврите. Да. И рока. И динозаврите. И това земята кулита. Кратко интервю от Златица. Трифонова. Така, кой е интервюирам? А, да. Благодаря. Шапката ми тук не свали, защото малко... така. Шапка седи извън моите. Между много. Да, ние сме улица шапкарчета. Така, аз ще ги интересувам. Я дай! Може ми има. Чакайте тук. Бе, също, ти много номера ми взеш днес към мен. Така, значи, ще бъдем шапки. Не мога да ми дарим нашите шапки. Съжалявам. Сега ще покажа само два от тях. Като луда шапкарка, като френска барета и третия за здравите пъти, като тук. И така, сега Златица и Милица ще ви тръпнат една хорце. Това беше всичко от нас. Не беше. Чао! Не беше всичко! Чао от мене! Не беше всичко! Обърнете към нашата сцена! Музиката! Чето съм бъдеща, ще ви кажа, че Тим, че баща ми ще снима хорцето на Мили на Златица. Злати и Джити! Тъй се казва Търновска царица. И аз е чест! Ей! Чао! Дамо сега, обръзете се към Чак! Отворна си съм. Едно и също всяка година.
Харесало. Да. Милица, поздрави от мен и чао. И чао и от нас! Чао!